Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 675 са новите случаи на заразени с коронавирус за последното денонощие. Остава висок процентът на заразените. Над 31 на 100 са положителните от направените само 2151 PCR теста. Увеличава се броят на хоспитализираните – 3822. Най-много оздравели за денонощието до сега – 603 са се преборили с болестта. Още 33 са починали за последните 24 часа. Учениците от 5 до 7 клас в две училища в Пловдив преминават на дистанционно обучение. Основно училище Княз Александър I и средно училище Христо Геданов са първите в областта, които за седмица ще преподават изцяло в електронна среда. Мярката е превантивна, тъй като има много заразени преподаватели и деца под карантина. За да не изпускат децата учебния материал, са им преподавали и стажанти. Въпреки това, ръководствата са преценили, че е по-добре поне за седмица да минат на онлайн режим и са направили необходимите консултации за това. От началото на годината в цялата област има и 200 деца, които вече учат вкъщи по желание на родителите им. Португалия е поредната европейска държава, която въвежда вечерен час, за да ограничи разпространението на COVID-19. Мярката влиза в сила от днес и засяга над 70% от населението на страната. До затягането на режима се стигна, след като през почивните дни броят на заразените в Португалия за денонощието достигна 6000 души. В различни страни продължават демонстрациите срещу мерките. Бившият американски президент, републиканецът Джордж Буш, поздрави Джо Байден с победата. В изявлението си Буш нарече Байден достоен човек, спечелил възможността да обедини нацията. Според него изборите са били справедливи, но подчерта, че Тръмп има пълното право да оспори резултата. В игра на голф премина неделния ден на Доналд Тръмп. На голф игрището той разбра и резултатите от вота предишния ден. Масови протести в Грузия срещу изборните резултати. Тбилиси, десетки хиляди демонстранти се опитаха да блокират сградата на Централната избирателна комисия. За да ги разпръсне, полицията използва водни оръдия и сълзотворен газ. Демонстрантите настояват за анулиране на парламентарните избори от 31 октомври. Според тях, вотът е бил фалшифициран. Според официалните данни, партията Грузинска мечта печели вота с 48% срещу 46 на 100 за опозиционната коалиция, която знак на протест отказа да влезе в новия парламент. И на края на емисията някои ограничения по пътищата у нас. Днес между 8 и 18 часа при виадукта на 17-я километр на магистрала Тракия в посока София има ремонт в аварийната лента. Карайте внимателно. На магистрала Струма от 10 до 16 часа в двете посоки в района на Кресна Сандански ще вземат проби от асфалтовата настилка. Карайте с съобразена скорост. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. А какво време ни очаква в началото на седмицата, обещано от Владимир Ковачев сега. Добро утро! Добро утро! Мъгливо и с ниска облачност време ни очаква в близките дни. В следобедните часове на места облачността ще се допредимно слънчево време, обаче в близките дни предстои и също и захлаждане. Да чуем подробностите. Добро утро! За поредна сутрин на много места в равнинните части от страната видимостта е намалена от мъгли или ниска облачност. Минималните температури в повечето райони са между 27 градуса, в София около 3, на морски бряг от 7 до 12 градуса.
Максималните ще бъдат широки граници от 9-10 градуса в северните райони, където ще има и по-трайни мъгли, до 17-18 градуса в югозападните. След обяд видимостта ще се подобрява, но облачността в по-голямата част от страната ще остане значителна. Предимно слънчево ще е в планинските райони и в югозападна България. Ще продължи да духа слаб североизточен вятър. Слънчево и по-топло от обичайното за ноември ще се задържи времето в планините. Максималните температури по високите върхове ще са около 5-6 градуса. В курортите от 8 градуса на Алеко, 14 в Пампорово и Боровец, до около 17 градуса в Банско ще духа слаб вятър от изток-юго-изток. Слънчево време ще преобладава утре в по-голямата част от Балканите. На много места в низините, котловините и околоводните басейни обаче ще има мъгла или ниска облачност. Валежи от дъжд се очакват на Пиренейския полуостров, на Британските острови, както и в Западна Франция. Сняг ще вали в северната половина на Европейска Русия и в Северна Норвегия. В останалата част от континента ще бъде предимно слънчево. Но в часовете преди обяд на много места ще има ниска облачност или мъгла. В близките 3 дни времето у нас ще остане почти без промяна. Ще има и райони с слънчево време на повече места в следобедните часове, но и много райони с все по-гъсти трайни мъгли, от които дори ще прерамява. Повече слънчеви часове ще има във вторник и сряда в планинските райони, но в четвъртък и там облачността ще се увеличи. В петък в Североизточна България ще остане облачно, но в останалата част от страната облачността ще намалее до предимно слънчево време. Това е прогнозата за времето, обратно към Добрина Чешмеджиева.